Са или да дойде, ще жълна изтощен. Елай толкова настроение. Хайде сега дидра. Беляза ли бе? Бол кара ли? Да. Добре. Ай, рапай се. Манче в кадър. Някой да уточни, че сме чувстваш. Макар е. Това в изгоне да изгоне. Делова? Дело? Не, смешна. Точно така. Смешна какво? Казане. По Шекспир. Така пъжута. Направиш и направиш. Пушастин къде е? Тя пак. Майната ти. Мамка му. И път това гледах един фил. Трябва да се увековечи. Гледай сега, къде е снимата? Нема бе. Снимаме и аз. Иди прави злобна филма бе. Ти поне най-се искаш да Ето ли виж? И как да затваря? Стой, Ела, как къде се сме? ела горе. Ела сме у кадър бе. Кадър сме. Ти просто си... Ела, че Каза ела горе. хубаво си дошла. Къде сега тук не се виждаш? Е, там снимаме. Моля се. Е, тук, така. Виж, Ваня ме засече без да е мигнал окото. Мамо, Без ама изобщо. Седни тук да правим. Къде чичо ми да го засечеш? Я, Аз съм се Аз стига опасителна. да дойде тук да седя, аз вече ще се снимам. Няма Сега. Ти сега... Шафрало се. Ето сега сме... Ако беше снимка, щеше да е лесно. Сега трябва да се подготви. На приказките отгоре, на отгоре. Нареди на руби купче. Да се увековечи. Отиваме догоре. Е малко усмивка. Айде без. Тук стои. Купче ли? Изкуственият интелект. Я да види сега какво снима. можеш да Моля излезеш. го си по телевизора. Ами да. Трябва да сложа на външен носител някакъв. Да, да се види. Мога гледам на камерата, ама... Да, да се... А на камерата какво ще види? Или да се... Не може така. Дай, Да се види какво сме го... Не, трябва на компютър. Мале. През компютър. Ние сме най-деградирали с тебе най-отпрежа. Я брат ми се отпръска през ушира си. Не, много депресия. Да, Екстра, слаб. Той е слаб, ти си дебел. Маджана и крароша. Сега ще излезе, че няма... Аз си поддъз да се Сега не. няма да връщам да снимам изя. Селото съм много по-плешив, отколкото нормално. Капачков! Те се получавам да Не се виждаш там. Една през космите и Най-малко сима отзад, колата. нали? То е така, бе. Така ли? Обърни се Това малко значи- така, баба. Това значи Виктори. Я А да това какво значи? Комунист. А на обратно какво значи? А на обратно няма да кажа. Кое? Той. Така ли? Не, тъй. Какво значи? Виктори. Не. Виктори. Пако. Не, Точно Как така. обратно? Точно така. Едното е Виктория, а другото е... не, такова не съм го виждала. Така. Емиляне, когато Смисъл, нападат там Голяма в Англия, дискусия, тия и уния, там радия, чортанте са били късаби, нали, когато принципът бил, когато ги пленат, да им отрежат пръстите тук, за да не може да опъват съдите. Така. И пускат ги, да кажем. И като печелят битката тия, печелят битката и понеже няма да му отрежат пръстите, и те дигали пръстите, има бе, на пръстите ми са на той. И оттам идва това. Той по-английски не го разправяш. Обратно е победа. Така, как е победа? Пак е така. Не, едното е Рогата така, на другото е дявола. така. Елата на дявола. Така и така. Виктория така, нали? Да. Мисля, че те. А обратното какво обратно? На тук обяснявам сега. Еми аз не го Че съм разбрах. Как не го разбрах? Не се повтаряй. И другото значи Издишвате на на английски. английски. Гледай се работата тук. Майната Айде да ни го кажа по-така. Майната ти. Така, майната ти и така. Хубаво кажи. Мамка му. И нали, Че си имат пръсти, запазили са си. така, запазили си пръсти, не съм ги отрязали, защото са пчели битката, иначе ами ги отрежат. Точно така. Аз имам други значения, ама камък между губите как е? Кое? Камък между губите. Ама това какво е, бабо? Жабка. Това е Сега бе, цяла мелодия свири тук по тези Но това сега търси се талант. документира. С Я го баба си ти помие Може. с ракия малко. Тук му е има рана на коляно. Има Аз такова съм йода. кислородна.